преподавател и основател на Амала Йога. Днес ще направим едно много кратко видео, много кратка йога практика, която е подходяща да се изпълнява веднага след като се събудим или по-точно казано, отваряте си очите и докато сте в леглото я изпълнявате. Както казах, практиката ще е много нежна, подходяща е за начинаещи, за хора, които никога до сега не са се занимавали с йога. Така че това е едно сутрешно раздвижване на тялото за позитивен старт на деня. Идеята да запиша това видео се появи от една потребителка, на последователка на YouTube канала. Благодаря, Люба. Благодаря и на всички останали за идеите, които давате. Имам го в предвид, записала съм си ги и точка по точка си ги изпълнявам, така че очаквайте и вашите предложения да бъдат записани. Просто трябва време. И така, нека да не губим време. Между другото, това видео може да си го правите, в смисъл не е необходимо да ставате като мен на постелка, докато сте в леглото, събуждате се и започвате. Освободете седалището, изправете гърба, отпуснете ръце върху коленете, нежно затворете очите си. Започнете да вдишвате и да издишвате бавно и дълбоко. Усетете как раменете са отпуснати, са далече от ушите, а тялото ви е подредено в една перфектна права линия от опашната кост през гръбначния стълб до върха на главата. Мислете за нищо, което предстои да се случи. Просто си подарете тези минутки. Направете няколко бавни, продължителни, дълбоки вдишвания и издишвания през носа. Отворете очи. На следващото издишване отпуснете брадичката към гръдната кост. На вдишване отпуснете главата назад. Издишайте, отпуснете брадичка към гръдна кост. Вдишайте, отпуснете главата назад. Издишайте, брадичка към гръдна кост. Вдишайте, отпуснете главата назад, следете всяко едно движение на прещените във врата. На следващото издишване отпуснете брадичка към гръдна кост и бавно тръгнете по часовниковата стрелка надясно. Много нежно се движим. Поемете въздух, когато главата е отпусната назад. И издишайте, когато брадичката отиде отново към гръдната кост, върнете наобратно. Може да държите очите си затворени. Не е нужно нищо да ви стяга, косата може да е спусната като моята. Не бързаме за никъде. Просто правим бавни, плавни движения. Завършваме с отпускане на брадичка към гръдна кост. И сега съм подготвила за вас
да направим една мудра. Сурия мудра се нарича, ще поканим слънцето в тялото си, в душата си. Сурия означава слънце за целта. Поставете палеца на дясната и на лявата ръка върху безименните пръсти на втора фаланга и отпуснете на колене. Затворете отново очи. И ще повтаряме следното утвърждение. Аз се отнасям към тялото си с любов и уважение. Аз се отнасям към тялото си с любов и уважение. Аз се отнасям към тялото си с любов и уважение. Поемете бавно и дълбоко дъх, издишайте и бавно отворете очи, отпуснете ръце върху коленете и изпуснете тялото напред. И на издишване хубаво заоблете гърба. И направете го още веднъж, дишайте, искам да раздвижим кръста. Издишайте, заоблете гърба. Дишайте. Издишайте, заоблете гърба. Дишайте, отпуснете надолу, тръгнете надясно. Издишайте и горе, поемете въздух. Напред издишайте. Правим бавни, плавни движения. Раздвижваме цялото тяло. Наслаждавайте се на всяко едно движение, което тялото ви извършва. Бавно се изправете, протегнете ръце настрани, дланите сочат нагоре и започнете да свивате и да отпускате пръстите на ръцете. Може да държите очите си затворени. Хванете палците, обърнете дланите надолу и раздвижете китките. В едната посока и обратно. Обърнете отново нагоре длани, издишайте, докоснете раменете. Вдишайте, издишайте. Вдишайте, издишайте. Вдишайте. Издишайте. Вдишайте, обърнете длани нагоре и в издишване докоснете леглото си. С дясната длан наведете се наляво, като повдигнете лява ръка до ляво ухо. Върнете към център, поемете въздух и сменете посоката. Пробвайте дали може да спуснете още по-надолу, за да усетите това приятно разтягане в ляво. И въдясно, много сме нежни към себе си. Вдишайте нагоре, издишайте, отпуснете напред и надолу. При следващото вдишване поемете въздух и се изправете. Нека да опънем левия крак напред. Петата на десния нека да остане в основата или в перинеума на лявото бедро. Поемете въздух, издължете гърба и издишайте. Наведете се напред и надолу.
дишайте. Повдигнете ръцете нагоре и поставете лявата ръка на дясното коляно. Усочете, погледнете на дясно. Върнете бавно към център. Отворете и десния крак. Поемете въздух и издишайте напред и надолу. Бавно излезте от позата при вдишване. Поставете левия крак в основата, в петата в перинеума или стъпалото в основата на дясното бедро. Издължете гърба, поемете въздух и на издишване отпуснете напред и надолу. Върнете при вдишване към център. Издишайте. Посочете се наляво, като поставите дясна ръка на ляво коляно. Задръжте. Върнете бавно към център. Съберете краката. Нека петите да останат далеч от перинеума. И раздвижете тазобедрените стави в пеперудка. Спрете. Съберете коленете и направете няколко крокодилски усъквания. Вдишайте в център и издишайте тялото в едната посока, главата наобратно. Бавни, плавни движения, не забравяме да ги правим бавно и плавно. Сега легнете отново на леглото си. Вдигнете двата крака нагоре. И направете лек масаж там, докъдето стигате. Леко масажирайте задната част на бедрата и на пръстците. В момента активираме лимфния поток. Отпуснете краката и ги прегърнете през подбедриците. Визуализирайте, че прегръщате себе си по този начин и че дарявате на тялото си любовта, която заслужава. Дишайте и на издишване отпуснете. Отпуснете краката на постелките, разпорете ръцете настрани, поемете въздух в център, издишайте, отпуснете тялото наляво, главата надясно, затворете очи и задръжте. Дишайте в център и издишайте надясно, отведете главата наляво, за да завършим спиралата по гръбначния стълб. И дишайте. Сега се завъртете изцяло надясно и много бавничко се изправете. Вземете удобна позиция на тялото. Затворете отново очи
отпуснете длани върху коленете, може да ги обърнете с длани нагоре. Даже аз предпочитам да го направите по този начин. Нормализирайте дишането си и повтаряйте след мен. Моят живот е изпълнен с изобилие. Моят живот е изпълнен с изобилие. Моят живот е изпълнен с изобилие. Визуализирайте даровете на Вселената. Как ги приемате с отворените си длани, как изобилието тече към вас през тях. Още няколко дъха в пълен покой. Много бавно отворете очи. Практиката приключи. Намасте и благодаря. Благодаря ви, че бяхме заедно. Надявам се практиката да ви хареса. Ако е така, натиснете бутончето лайк. Ако сте нови на канала, може да се абонирате. Ако пък междувременно сте се абонирали, препоръчайте на свои близки и приятели. Аз ви желая един прекрасен ден, зареден с много положителна енергия. Желая ви да бъдете здрави, щастливи и нека изобилието да присъства в живота ви. Намасте и благодаря, че сме заедно. Благодаря ви.